Ето и опаковката отвътре. То направо си идва цял комплект. Хайде сега да видим и самото устройство как изглежда. Това е може би кабелчето. Тук имаме някакви инструкции. Тук си имаме копче за пускане и за спиране. А това са различните модове. Ето тук отзад се зарежда с кабел. Сега ще го включим. Booster mode, level 1. Има няколко степени, може би са 4 или 5. Microcurrent mode, level 1. Thermostat mode, level 1. Airshot mode, level 1. Вижте как е във формата на сърчице. Може би не се виждате, но има 5 нива. Това е големият вариант, а пък в сайта им има и по-малък на по-бюджетна цена. На меченцето. Вижте само колко сладко изглежда. Цветът харесва ли ви на вас? Аз направо съм много очарована от този цвят. Много е сладко. Това е пептидния серум от Medicube. Да го използвам с устройството. Той е в много интересен розов цвят.